Дойде ми басейн и съм бърса е премине Небо. ниво, да. И сега ще Герб. играем неговия мап. Добре дошли в Adventure мапа. Мап. Няма право да действаш, чупиш и да играеш на против. Играй на нормал. Да, съм на нормал. И да. Да, взех моите работи. Абсолютно са еднакви. Да. Ела И тук да. покажа на зрителите. Малък лабиринт. Намери левела и отвори Той е Там етапа да има. по-нататък аз ще направя торчовете. Окей. Аз взимам диамантите, скачам в лавата. Да. Пише скочи в лавата. Да. Така, сега да съм Вземи тук. си торчове и бетон. Блокира и спалня. Така. Да. Ето ти. Има зомби с меч, виждам. И влизам. Йопче! Ти де отиди? Стой там. Дай, влизай първи. Опа! Не мога да бе. И да. Снайперисти. Така, го Бедвей. блокирахме. Тук какво има? Лева. Да, взимай го. Джъмп. Да. Тук нещо памет, защото се лъзнах. О, да. Много голямата силка прави. Как не можа да се фана? Аз трябва да ям. Ома гей, А? аз не можах. Аз не направя на себе. Пак. Успя да се О, хвана. аз не успях. Мерси. Пускаш ми вода. За тебе, пан. Не, за... Абе, пан. Пак паднах. Майко. Я паднах. Как? Ей, как ти просто. Този път не паднах. Дай ливара тук. Лева. Слагай. Аз нямам лева. Как да нямаш лева? Не съм взел лева. Ома гъбе. И 5 диаманта има. И колко пет? Да, 5 диаманта аз ги взех. Забравя да го взема. Така. Намери левара от някой тези честове или печка към. Ето го. Аз го намерих. Малко Го взех. взех. Взел сте. Финиш. Това е мапа, да. Кое е това? Малка изненада. TNT има. Не знам. Бегай. О май гад. И да, бокс, това беше от нас. До скоро. Ще има и други клипове. Ще има и други клипове на Майнкрафт, на Adventure мапове, на всичко. И да, айде чао.